Вече над 15 години стадион Варна продължава да стои като несбъдната мечта. Първоначалните заявки бяха, че модерното съоръжение ще е готово още през 2009 година, 2 години след първата копка. Бързо стана ясно, че това няма да се случи. Към днешна дата, въпреки периодичните застои, строителни дейности все пак текат. Дронът на Моретонет проследи случващото се от птичи поглед. Възобновяването на работата след поредното продължително прекъсване започна в началото на 2025 със строителството на сектор Г при вече изградени почти 3 трибуни. Раздвижването дойде, след като в края на октомври миналата година Общинският съвет даде съгласие за увеличаване капитала на дружеството Спортен комплекс Варна. Това решение постави началото на нов етап в реализацията на дългогодишния проект. Включването на 85 милиона лева в капитала беше одобрено на Общото събрание на акционерите. В новата финансова структура влезе и държавата, която осигури 30 милиона лева. Останалите 55 милиона и 716 хиляди лева се предоставят от мажоритарния акционер Химимпорт. Община Варна запази акции на стойност 30 милиона лева, но делът и намаля. Химимпорт остана с 65% от капитала. Според уверенията на дружеството, средствата ще отидат изцяло за довършването на стадиона. Очакванията са съоръжението да е готово до 2 години след осигуряване на пълното финансиране. Дружеството Спортен комплекс Варна, което отговаря за стадиона, е създадено през 2005 година. Община Варна влиза в дружеството с апортна вноска, земя на стойност 12 милиона и 100 хиляди лева или 35% от капитала. Химимпорт се включва с 22 милиона лева, придобивайки 65%. Първоначалната идея е за обновяване на тогавашния стадион и поемане на финансирането на футболен клуб Черно море от Химимпорт. Планира се влагане на 17 милиона лева в подобряване на старото съоръжение. Скоро обаче е взето решение за изграждане на изцяло нов стадион. Първата копка е направена през 2007 година. Идеята е за мащабен стадион с 32 000 места и инвестиция от 200 милиона евро. Срокът за завършване е поставен за 2009 година, а после удължен до 2011. С настъпването на световната икономическа криза, строителството спира. Проектът е преработен, като през 2014 е определен занижен капацитет от 22 000 седящи места и стойност 70 милиона лева.